Една сестра доведе внука си, десетина годишен, колкото Христов, и казва, всеки ден носи 200-300 лева, краде. И аз го питам, кажи сега как крадеш, как успяваш да толкова много пари да вземеш. И той казва, говори ми глас, говори ми глас и ми казва, в тая чанта има портмоне с 300 лева. Сега аз ще омаям собственичката, ти бъркаш леко в чантата, взимаш портмонето, друго няма да взимаш и бегаш. И аз взимам, вика и вътре 300 лева. Ръководи го дух. Затова апостол Йоан, не на всеки дух вярвайте. Сега този дух от Бога ли е, да го ръководи и да обира хората. И понеже на сестра Цецка, нали, Васил сега е кръстен със Святия Дух и той говори езици, ние се радваме, нали? Радвате ли? Радваме се, защото Бог го е благословил и го е кръстил. Но не знам дали знаете на брат Жоро, майка му, някаква сестра, която се представяше в дружба за голема пророчица, тя е полагала ръце върху нея и я кръщава някакъв лъжлив дух. И почва да й говори. Сега вземи един голям плик и сложи в него 300 лева и го качи горе на гардероба и сутринта чувала ще бъде пълен с пари. И сестра Христина взима парите, слага ги в чувала, става сутринта, парите си 300 лева. Той дух пак и говори. И тя казва, ма чакай ти, с нощи ми каза, че напълни чувала с пари. Защо? Чувала е празен. Аз го напълних, вика, ама дявола ги открадна. Та молитви, та... Аз пак точно тогава заминах за Франция и та продължили да се молят. Там брат Томи, други братя, може би и брат Евгений участвали. Освободи я това. Но затова този ден ви казвам, радваме се. Нали Господ дава езици. Защото много евангелски християни хулят езиците и не знаят какво правят. И по този начин не знаят кого хулят. И се чудят после защо работите не има рот. Защото Исус не може да лъже. Той казва, а повярвалите в моето име ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици. Исус го казва. Обаче маса пастири, които не са, не приемат кръщението, не, това не е от Бога, това са дяволи и не знам какво. Не са дяволи, това е Святия Дух. Но всяка дарба има фалшификатор. Както има пророчески видения, аз съм ви казал, нали, в моя живот много случаи, както ви казах и за този свещеник от Бутонет, а и други такива, имаше един брат от 50-та църква, който беше на голема почет. Те си събираха, и аз съм бил в тия домашни църкви, и той почваше от човек на човек. Така говори Господ за тебе, това вижда в тебе добро, но това не е добро. Така говори за тебе, това е добро. И те, ей, откъде знае, откъде знае, ето, от Святия Дух е. Идва към мене и аз се помолих, Господи, ако... Духа, който го ръководи от тебе, говори, защото слугата ти слуша. Но, ако тоя дух, аз се усъмних в някои работи, не е от тебе, да млъкне, бронирай ме. И да не мога да каже нищо. Той стигна до мене, стоя и накара. Виждам видение. Брат Петър е брониран като танк и нищо не мога да кажа за него. Кой дух го ръководи? Фалшив. И хората тичат при него и викат, ето, тоя брат, така тоя, а той, абе изпитвайте духове. Молете се, Господи, ако не е от Бога, да не може да каже нищо. И Господ ще те защити. Друг е въпроса за сестра Кина, не знам дали я знаете. И по същия начин, нали, събрали сме се, по една сестра имаше в Борово там, в дома си беше отворила. И по същия начин, това виждам теб добре, това не е добре, това виждам добре, това не е добре. И аз се помолих, Господи,
много мила сестра е Стракина, ама съмнявам се, аз съм такъв, всичко изпитвам. Няма да те оскърба, знам, сигурен съм. Ако той е дух, който говори от сестра Кирил от тебе, да не може да не ми спомене името, което говори за мен, да не каже името ми, защото тя казваше Иван, Костадинка, Цветан. И когато стигна до мене, аз бех до брат Цецо, а от другата страна беше прозорец. И тя казва, а ти, който си до него, не се съмнявай. А ти, който си до него, името ми не се спомена. Каза ми някои неща, които само аз си ги знам. И след това каза, вие двамата, с Цветко и ти, ако не се оплашите от антихристите, ще доживеете до дълбока старост. Но ако се оплашите, ще умрете. Ако се оплашите, не, ако се скриете и се оплашите, ще е така. И какво стана, братът се оплаши? Дойдоха две джипки там. Тогава събирахме първа евангелска. Една джипка с цивилни милиционери, една с униформени. Забраниха събрани, той избега, скри се, отиде там в един ход. Викаме, лаве, не бой се, бе, те са човеци, бе, полицай, само че са облечени с други дрехи, бе. Брат Бабуле вика, какво значи генерал? Генерал значи човек с червен панталон. Това значи генерал. Като му свалиш панталона, вика, той не е генерал вече. Той обаче се оплаши, дойде при мен и каза, аз повече няма да идвам на събранията. Защо бе, братце? Имам си съображение. И веднага го хвана някакъв дух и го отнесе. Господ не се шегува. Аз съм свидетел на това откровение, което се даде на сестра Кина. Ако вие двамата не се оплашите от антихристи, че живеете до дълбока старост, ще ви помагам, ще ви пазя, ще ви помагам. Но ако се оплашите, ще умрете. Това е положение. Не беше ли същото и с евреите, когато дойдоха до Ерихон? Оплашиха се. Айде върни ги обратно да ги изтребат. Тие ще ни изтребат. Айде обратно в пустина. Кой не се оплаши? Халеф и Исус на вид. Доживяха ли до дълбока старост? Доживяха. Даже пише за тех, че в старостта си са били свежи, млади и плодовити. До дълбока старост. Затова като има такива откровения, видени, изпитвайте духовете. Ето това момче, явно в него има лъжлив дух. Той не че е лъжлив, той говори истината. Тук има 300 лева, там има 200 лева. И умотава човека и тая жена си заблеена некъде, гледа и той това време работи и баба, ето, носат и 300 лева. Обаче бабата беше вярваща. Дай да се молим и за това момче, Господи, смаври този дух, да не го, ще го хванат накрая, че може да го прибият, най-малко се събуди в затвора. А и ние така да изпитваме духовете. Така казва апостол Йоан, понеже се явиха много лъжепророци, лъжеучители, изпитвайте духовете дали са от Бога. Как да ги изпитваме, ето казваме. Помолете се, когато дойде такъв пророк, Господи, ако пророк от тебе, да говори. Ако не е, да млъква. Ако не е, да млъква и не може. Не може. Това свещеника, чакаме там, чакаме, чакаме, чакаме по едно време, попадият и вика, аре бе, Христо, какво става? Не мога нищо да кажа за Петър Велев. Защо? Помолил се е. Помолил се е. Дявола знае, че съм се помолил. Обаче Бог му е казал, млък, мълчиш. Ние продължаваме с пета глава. Не съм объркал малко. Така, стигнахме до пета глава. Първото послание до Солунците. Пета глава, не? Пета глава, да.
А за времената и годините, братя, няма нужда да ви се пише, защото сами вие твърде добре знаете, че денят Господен ще дойде тъй, както крадец нощя. Защото когато рекат мир и безопасност, тогава внезапно ще ги постигне гибел, както родилни болки постигат трудна жена и няма да избягнат. А вие, братя, не сте в тъмнина, та денят да ви завари като крадец. Защото всички вие сте синове на светлината и синове на деня. Ние не сме синове на нощта, нито на тъмнината. И тъй, нека не спим, както и другите, а да ходим бодри и трезвени. Защото които спят, нощта спят. И които се опиват, нощта се опиват. Ние пък, бидейки синове на деня, нека бъдем трезвени, като наденем бронята на вярата и на любовта и шлема на надеждата за спасение. Защото Бог ни определи не за гняв, а за придобием спасение чрез Господа нашего Исуса Христа, който умря за нас, та ние будни ли сме или спим да живеем заедно с Него. Поради това обещавайте се помежду си и се назидавайте един други го, както и правите. И молим ви, братя, да уважавате ония, които се трудят между вас, които са ваши предстоятели в Господа и които ви наставляват. И да имате към тях постоянно любов заради делото им. Живейте в мир помежду си. Молим ви също, братя, вразумявайте безчините, утешавайте малодушните, подкрепайте немощните и бъдете дълго търпави към всички. Гледайте никой никому да не отвърща зло за зло, а винаги желайте доброто един другиму и на всички. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа Исуса. Духа не угасите, пророчества не унижавайте, всичко изпитвайте, от доброто се дръжте. Въздържайте се от всякакво зло, а сам Бог намира да ви освети напълно и целият ваш дух и душа и тяло да се запази без порок при пришествието на Господа нашего Исуса Христа. Верен е Он, който ви призовава, който и ще стори това. Братя, молете се за нас. Поздравете всички братя със свято целувание. Заклевам ви в Господа да прочете това послание на всички свети братя. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вас. Амин. Отново апостол Павел говори за последното време. Виждате, във всяка глава в Тесалонциците той непрестанно говори за последното време, за пришествието и тук също така. И аз съм извадил тия стихове, които са с връзка с тая глава. Ще ги четеме едно по едно и ще видиме как Святия Дух е говорил и чрез Господ Исус Христос, и чрез другите апостоли, и чрез апостол Павел за това последно време. Защото много хора ги вълнува това последно време и съчиняват най-различни фалшиви пророчества. Много хора сега се обаждат, има наши сестри работят в радиото, в телевизията. Сега антихрист ще дойде, той ще е турчин, той ще е Ердоган, той ще е Венедейте, говори това, бе, ставате лъжи пророци, не е верно. Не е верно. Изследван ли са братята, светиите през вечността и са установили, че антихрист ще бъде евреин от Дановото коляно.
И Дановото коляно не е споменато в тия 144 хиляди. Прочетете Откровение и ще видите, няма го Дановото коляно. Защото той ще настръхне срещу братята си. Той трябва да дойде от еврейския род. Той трябва да отговаря на пророчествата, да отговаря на това пророчество, първо на Мойсей. Бог ще ви издигне и сред вас, един пророк като мене, и така ще се яви. Но ще бъде фалшивия пророк. И сред вас, и трябва да се всички останали пророчества за Исус, само че ще бъдат фалшиви, както някои святии дали пишат, че ще се роди от мнима девица, защото трябва да се изпълни, ето девица, че значи ще роди син. Ще трябва да се роди в Битлеем. Няма да се роди в Дамаск, както сега. Не, Дамаск ще се яви антихрист. Няма да дойде. Нострадамус говори за това, че ще бъде арабин и от Дамаск ще дойде. Ма няма да бъде, защото аз му четах там на Нострадамус фалшивите пророчества. 1995 година Израел ще бъде унищожен. 1999 се възцари антихрист. Мина 1999, няма го антихрист. Но аз съм се молил и ви отказвам това, което съм видел на сън. Това ми се каза, видял го антихрист, образа му, запечатил ми се, ако се появи, ще го познае. Ще бъде възцарен от франкмасоните. Това е истина. Те идват след него, облечени в фракове, бели ръкавици, бели такива ризи и с фракове върват след него и те го издигат. За съжаление на трибуната, където възцаряваха антихриста, имаше евангелски пастири, имаше сестри от евангелските църкви. Там беха се наредили и възцаряват антихриста. И една от тях взема една откърти от една стена малко вар и удари и ме удари по гърба. А той, който ме водеше, се върна в паная за крака, изви крака и каза, защо впърляш по него? И тя се изсмя. След това я заболя крака и умря от този крак. В действителност така стана. Това ви казвам между другото. Не се обличайте, не дейте говори сега това неща, защото не е верно се. Обаждат ми си, брат Петър, знаеш ли, че Ердоган е антихриста? Бе, не Ердоган, бе, не дейте говори глупости. Не, той е турчин. Ма не е турчин. Ама не е сириец, бе, евреин. Сега, евреите може да ми си сърдат, ама това е истината. От Дановото коляно говорят светиите, които са били преди нас. И затова свети Иоанн Богослов го е изключил Дановото коляно от тия 144 хиляди. А Дан се е заселил, където сега е Газа. Където е Газа, палестинците. Там е Дановото коляно. Кажи. Искам да ти кажа, че напоследък ангел от щатите, ангел, непрекъснато ми пишат разни неща, разни пророчества. И там е много разпространено сега, че антихриста ще бъде арабския Махди. Те не очакват Махди. Техния месия. Сега в Америка, в щатите, вярващите християни приемат, че Махди... Ама лъжа е това. Лъжа е. Те, сестра ми даде едни 5-6 фарволетка и пратила. Е, убаво си ги нагласили. Сега това, който го е писал това, нали, за това Махди, цитира пророк Даниил. Ама какво цитира пророк Даниил? Цитира, което му харесва на него. Цитира Авакум, което на него му харесва. А това, което другото казва Авакум, че ще ги изтреби тия около Йерусалим, че всеки и пророк Захарий цитира, обаче не цитира там, че който подигне Йерусалим ще стане тежък камък и който го подигне, ще се изхиляви и че Господ ще ги пази и ще ги направи огън и другите народи слама. Това не го цитира. А пророк Даниил казва, презряния няма да почете никакво божество. Никакво божество. Презряния не, а
Ма где? Почита ли е Аллах? Ами почита го. Почита Аллах. Това не е верно. Така че тия неща, които идват от Америка, са лъжа. Направо директно говори. Той некои се обадил там на брат Иво, каза, какво говори това, нищо не разбира Петър Велък. Прочетете си 11 глава, 38 стих, ще видите какво пише там пророк Даниил. Няма да почете никакъв Бог. Защо няма да почете? Защото той ще си мисли, че той е Бог. Той е Бог. И умишлено се нагнадява омраза срещу арабите. Умишлено. А на нас ни е казано на християните да не мразим никого. Нито турци, нито араби, нито руснаци, нито американци, никого. Да не мразим, а да обичаме и да се молим за всички човеки. И може да го приемем. И сега аз не мога да се съгласа в... Нали, преди да повярвам, аз съм бил русофил. Нали, надъхан от филмите, бех два пъти в Съветския съюз, посрещаха ме много добре, посрещаха ме наистина като брат. Непознати хора ме канат от тех, радват се, че един българин ми е дошъл на гости и така нататък. Но като научих, че са разрушили 66 000 храмове, 66 000 християнски храмове. Народа не ги е разрушил, разрушили са ги антихристите, болшевиките. И не са прави разлика. Джами, православни храмове, евангелски църкви, синагоги, всичко, което прославя Бога, е било разрушено в бившия Съветски съюз. И сега отново ги възстановяват. Отново всичко се възстановяват. И гледах оня ден, превъртам там, искам да си проверя колко телевизии, нали, защото плащам 15 лева за интернет, за телевизия и за телефон, беше ми 15 лева. Викам, чай да видим, са ми дали малко някои такива и попадах на един руски канал. Върволици от народ ходят на колене. Баби, старци на колене пързат, пълзат до едно място, където е имало някакъв храм, много известен, не разбрах кой е този храм, който много са го почитали, примерно за България, Рилския манастир. И болшевик са го взривили и не е останало толкова. Всичко са измели, унищожили и хората пълзат до там и ходят и се кланят там и някои целуват дървета, че там е било храм. Ей сега те не са ли антихристи? Не са само те. Всеки, който не признае, че Исус е Син Божий, е антихрист. Всеки, който говори против Исус Христос, е антихристос. Антихрист. Антихрист. И няма да стане с това Магди. Кажи на Ани да не разпространява. Имаш ли връзка с нея? Поздрави я специално и кажи. Брат Петър каза, че това е лъжа, не го разпространявай. Антихрист ще дойде от еврейското. Трябва да отговаря на всички тия, трябва да се роди в Витлеем. Никой няма да го признае от евреите. Откъде на къде в Сирия се родил. Това са Нострадамус. Откровенията, които са фалшиви. Нострадамус е бил астролог, гадател по звездите. Моли да му имаме доверие на него. Гадател по звездите. Но да се върнем и тук на нашия текст, пета глава. Така. И ми се карат моите свети. Ама прочети, ама не си прочел, ама... Не, за това Магди, ама прочета го, бе, прочета го, ама не е верно. За съжаление, професор Дечко Свиленев и той написал една книга и може би тук някой каза, че я донесат, християнството и исляма, е, има един куп грешки вътре. Той е професор, но не е верно това, което го пише. Той е професор и не е верно, че това, което той пише за... Никъде не е имало в Библията да се говори за качествата на Аллах. И аз съм ги извадил, всичките качества, които той ги извадил, нали, съм му извадил стихове от Библията, където пише точно това, което го пише в Корана. Че той ще бъде такъв, че той убива и той възкресява, че той наранява,
че той изцерява, това го пише, това и той го цитира, че това го немало в Библията. Ама има го в Библията, в Стария Завет. Аз съм който наранявам и аз съм който изцерява. Аз съм който поразявам. И съм му ги извадил и ще му ги дам на Дечко Свиденов. Нали, защото тук той е Лилиан. Ми даде тая книжка, прочети я, вика и му се обади на Дечко Свиденов, дали имаш някакви забележки. Ами има много забележки. Много неща той така ги е нагласил, че взима също така, взима едната страна, защитава евреите, те са непогрешими, а другите народи са боклуци. Не е така. Не е така. Освен това, аз знам, първите християни, голяма част от християните са били в Сирия. Много християни има в Египет, в Либия и къде ли не. Аз не знаех, но когато отидах в Египет, хората ми казаха, ма ние не сме само мюсулмани тук, бе, тук има 8 милиона християни. 8 милиона заведоха ме на евангелска църква. Майер се казваше това момче евангелист. Арабин, египтяни. Така че не е така, както го говоря. Всички, нали, египтяни, те са врагове, оттам ще дойде антихрист, те са и така. Не е така. Ние сме задължени да обичаме всички човечи, и араби, и китайци, и американци. Сега едни ни настройват срещу руснаци, други ни настройват срещу американци. Всичкото зло идвало от Америка. Сега пак, айде сега пак от, какво беше, от исляма. И онзи ден чета за някаква рускиня, която и тя говори за антихриста, обаче тя по друг начин тълкува нещата, казва аз съм съгласен до некъде с нея. Работническата класа не работи. Нали? Антихристите искат да установят господство чрез работническата класа и трудовото селячество, но това не оказа, че не работи. Тогава решиха, нали, чрез исляма. А тя казва, и исляма не работи. Не става и чрез исляма да се установи световно господство. А сега в момента се работи, вика, чрез New Age и чрез сатанинските групи. И чрез малцинствените такива малцинствата. Ще въоръжат малцинствата, за да може да установят световно господство. И това няма да работи. Ще работи това, което Господ допусне. И накрая тя казва, и това не работи. А ще проработи това, което сега Ангела Меркел и Путин, като се разберат и обединят и направят не Европейски съюз, а Евроазиатски съюз. И като направят това Евроазиатски съюз и Руската федерация влезе в Европейския съюз, ще бъдат направени още такива съюзи. Един съюз Северна Америка, един Южна Америка, един Северна Африка, един Южна Африка, един Северна Азия, друг Южна Азия, друг Австралия, и ще станат 10 такива съюза, за които 10 царе. А това Магди ще целува, дето го рекламират, че това са 10 арабски държави. Нали, Сирия, Ливан, Иран. Не, и това не е верно. Но не знаем и дали това, което тая рускиня говори, е истина. Но ние трябва да бъдем будни, както четем Словото Божие, да не задремем и да не се. Чували ли сте вие на времето, мен са ме питали много хора, като научиха чета Библията, абе верно ли, че жълтата раса щела да завладее света? Да викам, нема в Библията жълта раса. А, не, ти не си пропел цялата Библия. Абе, прочел съм я, бе. Нема жълтата раса. И това се разнасяше и цяла България. Тогава, когато Китай, нали,
революцията, където ставаше в Китай, Мао Цедун, дори се намериха и такива, че Мао Цедун ще бъде антихриста, защото се пише там, че той ще уважи Бога на крепостите, а Бога на крепостите, преведено на китайски, означавало Мао Дзе Дун. Е, това съм го чел и на времето. Абе, няма да е Мао Дзе Дун. Не, ще видиш. Еми, видех, Мао Дзе Дун умре. После Садам Хюсейн ще бъде. Един арабски пълководец ще бъде, ще произлезе един арабски такъв пълководец и ще завладее Европа и ще завладее целия свят. Ето, ще види, че е Садам Хюсейн. Ама няма да бъде Садам Хюсейн, бе хора, бе. Какво стана с Садам Хюсейн? Ми умре. Бутнаха му там паметниците и свърши. Затова не бързайте да определяте. А ще чуем и това, което Господ казва на... Какво каза на апостолите? Първа глава от Деяния на апостолите. Какво каза той? А той му отговори: не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил в своя власт. Край. Не е ни дадено да любопитстваме кога ще дойде, кой ще дойде, как. Не ни е дадено. Но Святия Дух ще ни предупреди, когато му дойде времето. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, понеже не знаете в кой час. Не мислите, не мислите в кой час ще дойде Син Човечески. И да мислите, и да намислите, няма да знаете кога ще дойде Син Човечески. А ние трябва какво да бъдем? Будни. И апостол Петър пише: и ще дойде денят Господен, както крадец идва нощем. Затова небесата с шум ще преминат, стихиите ще пламнат, ще се разрушат, а земята и всички неща по нея ще изгорят. Стихия е гръцка дума и на гръцки означава елемент. Апостол Петър, един рибар, говори за разрушаване на елементи. Още преди 2000 години. Ще се разрушат елементите, ще пламат и всичко ще изгори. А в Откровение четеме, апостол Йоан пише: помни проче как си приел и чул и пази и се покай за Сардийската църква. Ако ли не бъдеш буден, ще дойда върху тебе като крадец и няма да узнаеш в кой час ще дойда върху тебе. Ето аз ида като крадец. Блажен е който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол и да се не вижда срамотите му. И какво стана със Сърди? Църквата е унищожена и няма помен от нея. Защо? Еми защото не са били будни. И ние трябва да бъдем будни, защото за тех това е идването. За некой човек днеска може да дойде Христос. Когато брат Цецо беше болен, първо беше му открадната паметта. Не знам как стана. И аз му казвам: брат Цецо, помниш ли кога отихме при сестра Кети? Тя беше съвършенно парализирана. Получила беше удар, такъв мозъчен удар и пълна парализация. Не може да мръдне ни крак, ни ръка, ни може да говори, само плаче. Дъщеря й беше се така изнервила, защото не може да я разбере. Ние отидахме, помолихме се и на следващата служба тя застана на вратата на Бачо Киро, на този Бранко беше на Авона и той спре и казва: прекратявам проповедта, защото виждам една страх, която считахме, че умряла, тя е на вратата. Кажи, сестро.
Събудих се в 5 часа. Мърднах си крака, работи. Мърнах ръката, работи. Господи, устата говоря. Веднага се облекох и тичам да излеза да кажа на него, на някой. Срещам една сестра, която беше, случайно ли е, сестрата, която беше Пирогов до мене, която ме си говореха леко. Направихме всичко, нали, вижда се, че нищо не мога да направим, да изпишем да си умре вкъщи. Тя вика, не мога да говоря, но чувам и разбирам, но нищо не мога да говоря. И като ме видя тя, ау, ти жива ли си? Жива съм бе, ела да ми пипнеш, не съм, защото тя се оплаши, че е умряла и се явява сутринта там в тъмното в градина. Брат Цецо, с тебе ходихме и се молихме за стракети. Помниш ли? Не знам, не помня. Ма как такова нещо може да се забрави? Не помня. Ходихме и се молихме за сестра Минка. 14 години не е спала. Срещна ни след това във вторник. Брат Петре, сестра Минка спи. Как ще спиш бе, ти си духовен човек? Не бе, 14 години не съм спала и сега спа като агънс. Брат Цецо, помниш ли кога ходихме на пазара? Не помня. Не помня. Обаче същия брат Цецо, жена му казва, една сутрин, както си е лежал в леглото, е извикал, я, Исус! И издъхнал. Исус, дойде и го взема. Исус, дойде и си го отведе, и си го отнесе. Но, като каже Господ нещо, не се плашете, нема да се плашите бе, Той е Бог бе, Той ще ни... И кво ще стане? Той е Владимиров, беше началник на градско управление на МВР. Знаеш ли колко начини имаме да те ликвидираме? Колко начини? И викаме и колкото ме ликвидират. Какво ще стане като ми? Какво ще стане? Ще си отида на небето и вие после се пържите в ада. Само, че трябва да ти кажа, че на бодлива крава Бог рога викам не дава. Ще видиш? Еми ето, виждам. Ето. Жив и здрав съм. Правиха опити, тровиха ми 3 пъти, 2 автомобилни катастрофи инцинираха, няколко пъти ми отбиват ми на спирачките да ми изтече маслото, за да мога да се удара некъде. Господ да ги благослови. Обаче Господ ме предупреждава. Сутринта, преди да отида на работа, сутринта чувам, провери си спирачките преди да тръгнеш. Натискам педала, жжж, додолу до земята. Отвили ми на робура там. На робура ли беше май, на авията беше, авия тогава карах. За да мое като излеза да се тресна там и да стане нещо. Ама какво ще спечелите ви, зли хора, зли хора. А ние християните не трябва да бъдеме такива. И продължаваме за това, което е писано, за тия неща, които четем сега тук. Обърнете внимание на това. Не когато стане война и безобразие и бъркоти, а когато кажат мир и безопасност. Тогава ще дойде Господ. Когато край, мир и безопасност. Антихриста, според тълкованията на някои свети, трябва да установи 7 или 8 годишен мир на земята. На цялата земя няма да има никаква война и те ще кажа, ето го човека, ето това е Божия избране, който ще установи мир на земята. Но когато целият народ мир и безопасност край, тогава внезапно ще дойде погублението. Защото той, денят на пришествието Христово ще настъпи като примка за всички живеещи по цялото земно кълбо. Лука 21:35. Това го казва Господ Исус Христос. А апостол Павел пише до римляните: нощта се превали, денят се приближи. Да отвърлим прочие делата на мрака и да надеме оръжията на светлината.
И тъй, бъдете бодни, защото не знаете в кой час ще дойде вашия Господ. Матея 24:42. Бъдете бодни. И понеже, сега ще прочетем Исаия, понеже тия, които разпространяват за тоа арабски, цитират Исаия, искам да прочетеме 59 глава, да ви, защото те цитират, вадат от Исаия това, което им харесва на те. Защо ще има проблеми и защо има сега проблеми? Ето на ръката на Господа не се е съкратила, та да не може да спасява. И ухото му не е натегнало, та да не може да слуша. Но беззаконията ви произведоха раздяла между вас и вашия Бог. И греховете ви отвръщат лицето му от вас, за да не слуша. Защото ръцете ви са осквернени с кръв и пръстите ви с беззаконие. Устата ви говорят лъжа, езикът ви произнася неправда. Никой не дига глас за правдата и никой не се застъпва за истината. Надяват се на суетното и говорят лъжа, зачеват зло и раждат злодейство. Мътят змийски яйца и такът паяжина, които изяде, който изяде яйцата и му умира. Ако пък ги стъпче, ехидна изпълзява. Пажините им ги не бива за дрехи и те не ще се покрият с изделието си, делата им са дела неправедни и насилието е в ръцете им. Нозете им тичат към зло и те бързат да проливат невинна кръв. Мислите им мисли нечестиви, а пък теките им опустошени и гибел. Те не знаят пътя на мира и в пътеките им няма съд. Пътищата им са изкривени и никой, който ходи по тях, не знае мир. Затова е и далеч от нас съдът и правосъдието не достига до нас. Чакаме светлина, а то тъмнина. Сияне, а ходим в мрак. Пипаме стената като слепи и ходиме пипнешком като без очи. По план не се препъваме, като помръкнало, между живите сме като мъртви. Всички ръвем като мечки и стенеме като гълъби. Чакаме съд и няма го. Спасение, но той е далече от нас, защото престъпленията ни пред тебе са многобройни и греховете ни свидетелстват против нас, защото с нас са престъпленията ни и беззаконията си знаем. Ние изневерихме и лъгахме пред Господа и отстъпихме от нашия Бог. Говорихме клевета и изневяра, зачевахме и раждахме в сърцата си лъжливи думи. И съдът отстъпи назад и правдата застана надалеч, защото истината се спъна на стъгдата и честността не може да влезе. И изчезна истината, и който се отдалечава от злото, подлага се на оскърбление. Запомнете това. Който се старае да се отдалечи от злото, да живее според Божиите закони, подлага се на оскърбление. И Господ видя това и на очите му беше противно, че няма съд. И видя, че нямаше човек и чуди се, че нямаше застъпник, тогава неговата мишца му помогна и правдата му го поддържа. И надя на върху си правдата като броня и на главата си шлема на спасението и се облече във ризата на отмъщението, като в дреха и покри себе си с ревност, като с наметало. Според каквато отплата заслужават, по тая мярка ще въздаде той.
на противниците си, с ярост на враговете си, с отмъщение на островите ще въздаде заслужено. И ще се оплашат на запад от името на Господа и на изгрев слънце от славата му. Ако врагът дойде като река, духването Господне ще го пропади. И ще дойде изкупител за Сион и за синовете Израилеви, които са се отвърнали от нечестието, казва Господ. И ето завета ми с тях, казва Господ. Духът ми, който е върху тебе, и думите ми, които вложих в устата ти, не ще отстъпят от устата ти, от устата на потомството ти, от устата на потомците на твоето потомство, казва Господ, от сега и до века. Амин. Оние, които отстъпят от неправдата, Господ е мощен и силен да ги защити от неправдата и да ги опази, да ги благослови. Мощен и силен и Той ще го направи. И тъй, стойте, като си препашете кръста с истина и се облечете с бронята на правдата и обуйте нозете си в готовност да благовествате мира и над всичко вземете щита на вярата, с който ще можете угаси всички нажежени стрели на лукавия. Вземете и шлема на спасението и духовният меч, който е Божието Слово. Това е Божието всеоръжие, за което апостол Павел ни подканя да се облечеме в това Божие всеоръжие. Почти, значи, говорихме, че във всички глави на посланието до солунците, във всяка глава апостол Павел пише за пришествието и идването на Господ Иисус Христос. И така ние стигнахме тук до 9 стих, защото Бог ни определи не за гняв, а за да придобиеме спасение чрез Господа нашего Иисуса Христа, който умря за нас, та ние, будни ли сме или спим, да живееме заедно с Него. Това е волята на Бога, да бъдем винаги и заедно с Него. Към което нещо ви призва чрез нашето благовестие, за да придобивате славата на Господа нашего Исуса Христа. Самите ние да придобиваме тая слава, защото Христос за това и умра, за да господарува над мъртви и над живи. Поради това увещавайте се помежду си и се давайте един други го, както и правите. И молим ви, братя, не да уважавате ония, които се трудят между вас, които са ваши предстоятели в Господи и които ви наставляват. И да имате към тях преголяма любов поради делото им. Живейте в мир помежду си. Дали наистина ги уважаваме тия, които служат, които, и това е номер на Антихриста, първо ги завербуваха, после ги изложиха, за да може
да им нямаме доверие на тие които проповядват. И така да се разбие църквата отвътре, да се съсипе и да се разбие. Затова, кой каквото е правил, в съдния ден, когато настане съдния ден, всеки един от нас ще отговаря за делата си. Но ние сме призвани да прощаваме. Аз знам, че мен са ме предавали много хора. На всички им прощавам. На всички им прощавам. Въобще не ме вълнува. Напротив, техните предателства са помогнали и на мене, нали, а и Господ да ме спаси от техните предателства, направи така, че затвори устата на ония, които беха готови да ме разкъсат. Прати ме в Чили, прати ме в Египет, той си има човеци навсякъде, той контролира всички човеци, в неговите ръце са президенти, в негови ръце са министър-председатели, в негови ръце са всички човеци. Всички човеци. Не знам какво означава, но ще сънувах, не, вчера. Вчера сънувах, че с Бойко Борисов сме в Обрадовци и той казва: абе, трябва да купиме една ливада, вика, и да ти я дадеме тук да я обработваш. Една ливада в Обрадовци. И в това време дойде брат Христо и аз панах някаква кокошка, бяла кокошка, и я държа тук в ръцете си, а заедно с кокошката държа една синя папка. И в тази синя папка отворих първия лист, първо, второ, трето, четвърто, но не ги прочетах. Явно това са, може би, неща, които аз ви казах сигурно, че започнах да пиша една книга. Отклонението обаче не върви. Нещо не върви тази книга. Написах 20 страници, съм си ги изтрих си от компютъра и сега чувствам голяма съпротива. И както държех тази кокошка и Бойко Борисов е до мене, изведнъж тя фръкна от ръцете ми и отиде в небето. Отнесе това списъка и папката и отиде в небето. И аз се гледам, отлете в облаците и зад облаците и чете. Обаче мина известно време и тази кокошка се ви връща се отгоре, слиза на земята. И брат Христо отича и вика: брат Петре, ето я, ето я кокошката, ела да я хванем. Отидахме, хванахме кокошката и аз като я хванах, тя си заби ноката, е тук, е точно тук си заби ноката, ама ноката и като на котка, не като на кокошка. И аз дърпам и боли ме, нали, и викам, а това време, нали, Бойко Борисов е до нас. И тя почна да крека. Маква има, млаква и тук нема да говориш пред министър-председател на България. И лека по лека успях да си откачих това ноката й. И като откачиш ноката й, кокошка, нали? Бяла кокошка. Тя почна да се смее като човек. Ама радостна. Ха-ха-ха-ха! Викам, брат Христо, гледаме, кокошка па се смее като човек. Е, не знам какво означава, изтълкувайте ми го. Мисля си, какви ли мисли не ми минават. Може би да е некоя сестра, която може да умре, па може да се върне от небето, па може да свидетелства, това е възможно. Защото отлетя в небето, после се върна. Обаче ще ме нарани нещо мене. Събуждам се, ръката ме боли, точно тук. Все едно, че ми е прищипал нещо. Казах така и край. Мисълта ми е тая, че такива човеци, ето, като министър-председател, като президент, те са човеци. И затова казва, молете се за всички човеци, Господ да ги употреби за благословение на църквите. За благословение, не за проклетия,
а за благословение. Ама ако народа се моли за тех, ако ги кълне, как ще стане? Ако ги кълне, нема да стане. Ето вие чухте резултата на малката бойка. Вика, знаете ли, що съм на това да рече? Защото майка ми ме кълнеше постоянно. Майка ми ме кълнеше. И каква е тая майка? А тя идваше при нас и минаваше за много духовно. Много духовно. Кротка, смирена, а си кълне детето. А какво казва Исус? Да кълнеме ли? Не кълнете, а благославяйте. Не кълнете. И така ние продължаваме натам. Молим ви също, братя, вразумявайте безчинните, утешавайте малодушните, подкрепяйте немощните и бъдете дълго търпеливи към всички. Една сестра вика, говори, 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 говори. Брат Петре, не ти ли досадих? Викам, не си досадих. Защо? Ами защото аз съм задължен да те изслушам. Ама не ти ли досадих, бе, човек? Ами не ми досади, бе, сестро. Продължавай, продължавай. Кажи си, разкажи си и проблемите. И после вика, абе, знаеш ли, че ми олекна, като поговорих? Еми, олекна ти, защото си каза, и тук се изпълнява. Дълго търпеливи към всички, и към безчинни, и към какви ли не, да сме търпеливи. Понасяйте един друг теготите си и така изпълнете закона Христов. Един друг, изпълняваме Христовия закон, когато си помагаме един на друг, един има проблем в едно, друг в друго, да помагаме, но ние можем много да приказваме, когато аз познавам. Едно време беше така, сега не знам дали така. В неделя Баптистската църква, баптистките от Баптистската църква, братята тръгваха по болниците. Брати и сестри тръгваха по болници, от болница на болница и проповядваха на болните хора и ги питаха имат ли нужда от нещо, да им донесат, да им купат вода, храна, плодове, нещо и вършиха тия дела. Ама тези дела няма да се спасим. Ама няма да се спасим, ама Бог казва, гладен бех и ме нахранихте, жаден бех и ме напоихте, тъмница бех и ме споходихте, болен бех и ме посетихте. Болен бех и ме посетихте. Има много... Ето апостол Павел в предната... Молете се Бог да ни отвори врати. Ами врати колко искаш в България. Врати за работа колко искаш. Само да имаме желание. Обаче... Ние отлагаме. Ето Цецка ще ви каже, стра Цецка, Верка, колко пъти Цецка ми каже, да отидеме, бе, тя те познава, заедно сте работили, а бе, в един завод сте работили. Ами и накрая вика, ама тя майче ще отрежат, ама и викам, тръгваме веднага, веднага. Отидахме там, тя се зарадва, леле, не си се променил, вика, от 50 години са същия, викам, дочо не съм същия. Само, че беше рус, вика, такъв. Рус с хубава руса коса, еми рус, ама сега съм бял. Нема значение. Наистина се променя човек. И така, жената си зарадва, разказва това, това, молихме се. Какво каза? Олекнам. Олекнам. Затова да не бъдеме мързеливи, когато ни поканат да отидеме да посетиме, ние самите се насърчаваме. И така по-надолу гледайте никому да не отвръщате зло за зло, а винаги желайте доброто и на едните и на другите. Не бива християнина да отмъщава и да мисли да отвръща зло за зло. Това казва и Господ. Аз пък ви казвам да се не противите на злото, но ако някой ти удари плесница от дясната страна, обърни му и другата. Който отплаща зло за добро, злото няма да напусне къщата. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а наопаки благославяйте, като знаете, че към това сте призвани, за да наследите благословение. Не въздавайте никому зло за зло, а залягайте,
за това, що е добро пред всички човеци. Един ден се молих и казвам, Господи, другите ти заповеди ще изпълна. Ама това, ако некој ми удари песник от дясната страна, не мога да му обърна от другата. Не мога. И първото изкушение дойде на халите. Един младеж, бехме една група младежи, там бехме излезнали от Бачо Киро на халите. Той дойде при мен и казва, искам да се бия с теб. Абе, човек, върви си по пътя, бе, ни те знам, ни те познавам. Нито те знам, нито те познавам. Ти чуваш ли какво ти казва? Искам да се бия с теб. А той е точно на светофара. На светофара е спряла една Волга и той застана до светофара и аз съм до светофара, чакам да отидем към пазар. И той удари така с юмрук по колата, удари така, бе. Чуваш ли, искам да се бия с теб? Шофьора на Волгата слезна, отиде зад него, така си го завърте малко и като го удари, и он е плюсна там на плочите и аз отидах при него потупах. Да би мило, мирно седело, не би чудо видел. Господ има начин да те отърве. Отърва ли ме там? Отърва. Обаче аз пак не мога, ако му удари, Господи, не мога да кажа удари от друг. И си върва с две торби книги, бехме напечатали по пътя към Исуса, или Церен чрез вяра, не знам и точно, на Красно село, на спирката. Върва така, ама си гледам краката и изведнъж като се засили един и като ме удари, тук ми изби ми един зъб. И се хири срещу мен. И аз държа това. И мисълта ми работи, обаче изведнъж се обърнах и викам, удари ме от лявата страна, защото аз съм християнин. И той замахна да ме удари, ръката му застана така. И се опули, и побегна, и изчезна. Нещо му стана. Могло. Могло, бе. И да беше ме ударил. Могло. Аз си мислех... Мислех, че... Еми, какво като ме удари? Удари ме, разби ми зъбите, ама... Пиян ли беше, наркоман ли беше, като го удара и като се избие, бе, кога? Нищо. За съжаление, царство му небесно на моя Чичо, идва там един пиян при него и го пита, ти християнин ли си? Християнин съм. По-удар му един песник и вика, ако си християнин, ще си обърнеш и другата страна да те удари от другата страна. И Чичо ми вика, удари. И он го удари от другата страна. Обаче след това той беше 2 метра такъв. Вика, само че не пише и трети път да ме удариш. И като го гръбнал и го ударил в земята. И трети път не пише, е, това не искам да го последвате. Нали, ако трябва, и трети път да издържим. Към това сме призвани, не става само за удар с песник, а за хула, за дума, за нещо. Ако ни хулат, на хулата не отговаряйте с хула, на удара не отговаряйте, не отмъщавайте, отмъщението е мое, казва Господ. И така, гледайте никой, никому да не отвърща зло за зло, а винаги гледайте доброто един другиму и на всички. Винаги се радвайте. Винаги се радвайте, непрестанно се молете. Ето тук, как да се радваме винаги? Излизам, трябваше некъде да хода там и забравих нещо. А бех си изпорил ключовете отвънка на апартамента. И влезнах да си взема нещо, не знам кога беше пари ли да взема, от спалната връщам се, ключовете ги няма. Издебнали са ме там, това е ясно, некои във хода. Наблюдавали са ме, върнах се, смених патрона. И отидах до аерогарата.
и като се върнах, патрона счупен, вратата отворена, в спалната гардероба всички дрехи натрупани на килима, е такова, целият апартамент. Обадих се на, колко беше там, 112 дни. Веднага пристигнаха двама полицаи. Какво е станало? Ами викаме, виж какво е станало. Шкафчета, извадени книги, е такова е. Липсва ли ти нещо? Викам, не знам, нищо не липсва, огледах, тук нема нищо. А там си държах там в един шкаф, портофела, имах някакво. И пари, викам, тук има, никой не са вземали и пари. Само ми липсва, викам, шофьорската книжка. И полицая казва, там ти е шофьорската книжка, вика до прозореца, а той е до вратата. Откъде знае това полицай, че е там ми е шофьорската книжка? Викам, разбрах. Ето ти, вика, визитката, вика, ако пак те разбият, обади ми се на това теле. Не да ти се обаждам. За мен е ясна картината, ти си разбил апартамента. И какво намерихте, какво търсите? Кажете ми какво. И питаме, какво търсят ти, бе? Абе, вика, злато търсят. От мен ли злато ще търсят? Злато търсят. Как да се радваш сега? Аре, винаги се радвай. Отиваме на Рилския манастир, преспахме там, връщаме се дома, вечерта, вратата отворена, вързана с една такова тел, кумшиите са, влизам вътре, същата история. Нема го монитора, нема го лаптопа и тоя път нема и неколко, не знам, 50 лева ли имах там в портофел и тегене. И сядам на средата на хола и ме изпълни такава радост и вижда, Господи, какво става с мен? Разбили са ми апартамент, аз се радвам. И се радвам. Казвам ви го, викам сега, ако ми види некои, ще кажа, това нещо е мръднал сега. Разбили са му апартамента, той се радва. Казах го тук в църквата, брат Жоро, ето ти един монитор, това ми е излишен. Всичко се оправи, подреди си стена, ей, какво? Какво като разбиват? Какво? Не знам кои са и какви са, но и живях го, казвам ви, не знам защо, ама се радвам. Защото е възможно тия, които са го разбили, Господ да ги подгони и да ги докара до покаяние. Да ги докара до покаяние. А ако бе ги проклел, какво ще спечел аз? Какво ще спечел? Господи, намери ги и благослови ги. Че като разбиха апартамента, ми помогнаха малко да го подреда, така да го подреда, защото беше разпърлено. И така ние продължаваме натам. За всичко благодарете, защото за това е спрямо вас волята Божия в Христа Исуса. Да се научиме за всичко да благодарим. А и молитвите ни да бъдат с благодарение. Духа не угасяйте. Духа не угасяйте. За съжаление, в много църкви духа угася. Това е истина. Сестра Ваня, бехме в... Къде бехме? Племен ли сестра? Като отидем на тия, там се чувства помазанието. Духа се чувства. Чувства се изпълнението с силата на Святия Дух. Това искаме ние. Не много да философстваме, а да се изпълним със Святия Дух. Да усещаме това помазание. Обаче, като се надигне Господ некой да употребява, некой ние се стараме. Чакай, чакай, ти не разбираш. Ти сядай, ти не разбираш. Духа не угасяйте. Пророчества не унижавайте. Когато се даде некое пророчество, изпитвайте, не бързайте да го унижите. Защото апостол Павел пише към Коринтяните, веднага след 13 глава, която е за любовта,
Стремете се към любовта, показвайте ревност за духовни дарби, а особено за пророчеството. Особено за пророческите дарби. Обаче къде ги пророците? Къде ги тълкователите? Няма тълкователи. Защо? Защото не се молят хората, нито се молиме на език, нито се молиме за тълкувания, нито се молиме за пророчества. И слава Богу, от време на време Господ дава нещо да видиме и да се убедиме, че това се изпълва. Всичко изпитвайте, о, доброто се дръжте. Всичко изпитвайте, о, доброто се дръжте. Възлюбени, не на всеки дух вярвайте, а изпитвайте духовете, дали са от Бога. Защото много лъже пророци се явиха в света. Много лъже. Ето и тия сега бълват. Ще бъде сириец, ще бъде не знам какъв. Това са лъже пророчества. Запомнете го, не се съгласявайте с тия глупости. Идват от Америка, идват от Русия, идват... Интернет е пълен с фалшиви пророци. Пророкуват. Сега, една сестра ми казва, американците се правят, те се зареждат, вика от време на време, няколко години си складират в мазетата храни, виката, като дойде антихриста, нали, да имат ядене за 3 години. Тия хора, християни ли са? На Бога ли оповава? Или на техните провизии, дето са си прибавят? Пери Стоун проповядва в НДК-то. Америка е струпала запаси в град, кой град беше там, има някакъв мъртъв град в пустинята и пещерите са пълни с запаси, с консерви, когато дойде антихриста, нали, да взимат от тия консерви и да ядат. Е, Пери Стоун го знае и аз го знам и антихриста, който ще бъде господар на Вселената, няма да знаем и той ще е да фърли една бомба там и отидеха ми запасите. И до там съм им запасите. И хората се чудат и му верват на Пери Стоун. Чули Пери Стоун? Американците запасяват, бе. Дай ние да се запасяваме. Бе, какво се запасяваш, бе? Храни ли Господ евреите 40 години? Бе, храни ги. Може ли да храни християните 7 години? Бе, може да ги храни. Може да ги храни. От небето може да ни пусне манна, да яде манна. Ей така седиш си дома в градината и отгоре ти вали. И ти пада манна. Той може да ни храни, не бойте се. Каквото и да става. Изпитвайте, доброто се дръжте. Въздържайте се от всяко зло. А сам Бог намира да ви освети напълно и целият ваш дух и душа и тяло да се запазят без порок при пришествието на Господа нашего Исуса Христа. Тук отговарям на ония братя, които казват, че човек се състои само от дух и душа и нема дух, а от душа и тяло. Ето тук пише. Да запази дух, душа и тяло. Има ли дух, душа и тяло? Има. Така че нали, некои православни богослови, не, духа и душата, те се преливат, те са едно и също. Не едно и също. Едно е духа, друго е душата. Верен е оня, който ви призовава, който и ще стори това. Който и ще стори това. Верен е Бог, чрез когото сте призвани за общение с Сина Му Исуса Христа, Господа нашего. Молете се също за нас, за да ни отвори Бог врати за Словото, да разгласяваме Христовата тайна, заради която сме и в окови, пише апостола, и тук също отново пише
да се молят братите и сестрите за тях. Братя, молете се за нас. Поздравете всички братя със свято целуване. Заклевам ви в Господа да прочетете посланието на всички свети братя. Амин. Това свято целуване не се практикува вече, защото знаете, че има нечестивци, които използват това нещо, да кажат, те са такива, евангелисти са обратни, не знам какви, и е преминато към да се поздравяме с ръкостискане и слава, да славиме Бог. Макар че някои считат, че това слава на Бога е много, като че от много употреба се размива, ние обаче трябва да продължиме да прославяме Бога. Слава на Бога! Жив Господ! Как си? Благодаря на Бога! Слава на Бога! На времето! Как си? Сполай на Бога! Аз съм свидетел, моя дядо качва се на колата, биволите си знаят пътя, среща ни некой човек. Добра среща, дедо Стояне, дал ти Бог добро. Като отидеме по край некоя нива, минавам и некой работ, некой човек там копа или нещо работи. Помага Бог, комши, помага Бог, дал ти Бог добро. Ето, един друг се благославя. Дойде комунизма, той продължава така да поздравява. Обаче се намериха нечестиви човеци и той им вика: дал ти Бог, помага Бог. Те отговарят: дал ти Бог камъне, дедо Стояне. Разбирате? Нечестиви човеци, дал ти Бог камъне. И той спре. И какво трябва да правим ние с такива човеци? Как си? Благодаря на Бога. Казвал съм го, повтарям го. В 6 септември работех, сядам в стола да се храня. Идва един там работник, Цветко се казваше. Петре, мога ли да седна на твоята маса? Викам, масата не е моя, тя е на столовата. Сядай. Как си, Петре? Благодаря на Бога, добре си. Бог ли? Към Бог? Взема си, събра си чириите и отида на другия край на столовата. Не бой се, бе, Цветко, бе, какво е станало? Какъв Бог, бе? Нема Бог. Какво е това? Защо е такава реакция? Защото в него е духа на Антихрист. Не иска да се слави Бог. Ще се молим и сега, тук май нема бележки. Обади се сестра Елия. Той е същия списък, ще го употребиме. Ако вие имате да прославите Бога, искам да ви кажа само това, че този човек, който Димитър, който беше там, отзад седеше в събота, той е дошъл от, вика, дойдох от 3000 км, пътува, полеше го кръста. На другия ден се обади и аз го питам: какво стана с кръста? Няма никаква болка. Обаче, докато бех на вашето събрание, ми беше много хубаво. Това съм удобен. Абе, нещо много хубаво ставаше с мен. Еми, хубаво е при нас, така е. Господ го е посетил и кръста, болките си изчезват. Добре, казвайте, ако има нужди, кажи, Стайко. Ами, тази нужди, ако ще си не Васил, то ми бойте да ще се смене, Васил. За който ти казах, Васил ми... Васил? Да, да. Записваме го, Васил, да се молим.
да се молиме за него и... За учители? Той учител имаше проблем. Не, белите дробове. Белите дробове. Да, той като преживява къде за стробата, тогава се получава много лошо да тука някакъв такова. Грейдият ли какво е било, не знам. И сега дава много сериозни осложнения. Ама той защо не казва като идва? Бе, седи, седни, ти си мълчи. Ами не знам, той... Срамни го. Като понаблежи така, особено събота, не издържа до край и си тръгва. Васил, проблеми в белия дроб. Да, белия дроб е и ще бъде много време на решение. Там някакви бараки имало и ще бъде поставен на командно дишне. Не знам, точно не мога да се обясна. Брат Ангел Божиков има някои задани, ще ни каже. Това между другото, обича да слуша възрождение. Това е много хубаво възрождение. Възрождение? Православно ли? Не, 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 не. Не, това са. Не, това са. Бог извършва много изцеление чрез това апостол. Това е наричан апостол, който е действително си апостол. И много хубаво се моли. И когато той каже така, и просто хората са биват изцелявани, включително и от рак. Как си казваше това? Бази ако да си го такова, ни трябва да отиде на същото за 5 минути, да ни го пусти да види колко е хубаво това нещо. Защото действително става изцелени и това е също за голямо насърчение на тези, които го гледат. И добре. Да. Той ще казва Ангел Божиков, аз му знаех и телефона, но ще направим. Сега имам един проблем. Когато имах един приятел, с който общувахме, и на линия ще показа там един имот, 15 декара от като ще тъгнем горно много съхране през нашото село, за скобелето и обратно през този имот и да се отива в Габарево. За тези 15 декара се ги продават сестра ми и четка ми и взимахме там по някакви пари. И аз разполагах с тези пари и той използваше това нещо, че аз имам пари от себе си и отиваме да пазарим част от интервенцията. Той, ти го знаеш, този Огнян се казва. Огнян, да? Да. Да, ти я мислиш, че той да води в този момент. И той води за себе си и има приятел там, на авточастите, и застане до някакви и говори, като смъртни цената, колко може вече максимално, и казва ли сега това. Тъй аз, като някой такова, не знам да сте видели как има някакви, държат парите и плащат. Не съм платил много, но все пак плати някаква сума и това беше пари на куп. Не е малко пари. Бог заработи в него да го разобличи за това нещо. Защото сега отивам към, може би, се смущава от това, че видът ме е такъв, съм бладясал. И два пъти ходих и сега вчера ходих, пак и да ви така. Не ме ги да се махам от него. И аз вече му напиша, че когато плащах там за това и нещо друго ми се заплатя,
бях добър и хубав, а по сега... Ама това огняма ли го прави? Огняма го прави, да. Така ми прави. Да, така ми прави. Защото той се спомщава, може би, от беда ми, че съм прадясал и иска да се опръсна, но сега... Прости го, прощаваш го? Да, прощавам му. До вечера огняма каза, че ми чака на пейката да се прибера. Ще му кажа да се повели с тебе, защото за това не поверува нещо. Добре? Пожара. Добре, добре. Добре. Има ли друг да предложи? Къде си там? Да, Пешо, нека се молим. Тук идваше преди две години, не си спомням дали не бех кафе или повече малко. Идва един Петър Велчовски, той сега е на село, в Плевенското село Григоре, там живее. Защото тук не може да живее, сина му го тормози. И вчера говорих с него, защото да се го много пъти мислих, че умря вече. И вчера се свързах с него. Боля, не вика много, съм гледна, той че моли се, много се моли. Той има отдавна диабет и невропатия. И аз казах, че викам, аз ще те представя, защото друг път съм казала, че ще го представя, па не го представя. Петър, се казва. Петър Белчовски, да, Петър. Що не дойде? Той не е тук, той далече и не може да ходи. Не, след един път годината ще дойде. Не може, той си храни, защото имаше пет инсулта и каза, че тези пет инсулта, Бог го изцелил от пет инсулта, това е чудо. И щеше да идва тогава, обаче пак нещо се беше случило, някой беше умрял и пак го бе да бъде. Кое е село? Моля? Откъде е? От Плевен? От Плевен с село Григоре. Там живее. И вика, много ще се радвам да се помолите за мене. Еми, ще се помоли за него. Да. Сега ми се обади до Штатите един брат, а вика некъв Петър, вика си, сълта срещна и аз съм добра. Срещна и се търгава с жена му и са били пред развод. И ти се молил на гарата за тях, те са отдели там в селата и се поверили. Поверили се, се събрали. Събрали се и се живели няколко години, обаче вика сега отишли в Штатите там нещо да работят. Сега жена му дошла и му казала тази вечер, еми мъж, аз се изявявам. И ако искам да живея го заедно, ама аз се изявявам по да други мъже. И той е зарезал. И сега вика молете се за нас. Какво да се молите с нас? Тая жена пътува към Ада. Това е се. Ако не се върне, защото там по чужбина много хора отиват там и съблазните са много. И за мъже, и за жени. За мъжете има красиви жени, за жените богати мъже. И моли се за мен, ще се молим за благословение и за спасение и за спасително покаяние на жена му, моли и ми каза името на жена. За тия, които мислят, че ето така може да се живее. И вика, жалко е, ти се моли за нас, събрахме се, поверихме се, дойдохме в Америка и тук тя пошла пак да бил на Америка и не мога да е стърпо. Добре, друг се... Искам, да, той този същия, той тогава като идва, няколко пъти идва тук, е седеше се на стълба тук, като беше сега. И що не е казал да се моли? Той тогава се седеше, не било му неудобно. Не седе си ми да стане, да, да каже. Да. Молете се за мене. Да. А неговата жена някога го е изоставила, скитала много и го е изоставила и проклела и синовете си, крият да не видят и много лошо. И вика, ма Георг Божества, ама такива неща съм намирал и правеше. И той вика, той се гледа двамата сина, когато са били малки съвсем манички. Той ги отгледал, само, нали, без жена, защото тя така. А да се молим. Сега да се помолим и за моя съпруг, защото има 7 диабет. Кой? Васил, мъжът ми. Диабет? Диабета му е 7. Е, 7. В Америка границата е 8-1. Да не се предиска, ама да намали и захарите. Да намали и захарите. Да. И нека се помолим за Тони. Сина ни вчера ми се обади, че казвам ми другите неща как са, какво са. И седите, че е добре, обаче вчера ми казва, че нямаш по стопче, по биш
топче. И ръката му се схваща. Той ви казва, не знам дали от топчето, или той път, нали, много течко работи там, дали няма работата, не знам. Може да се правоправи, знам. Може да, но и топче, може да се помоли ми за него. Ето, Мирослав Казаков, 16 часа работи. Ама, сигурно не ми гола, аз се вярвам там, германците са много стрикти за тия 8 часа работите. Да, няма вече 8 часа. Моите те си и работят, сигурно там са вземали някой обект и да, да изкарат много пари. Ами той каза, че до тая рамка, къде е работи, трима души не искат да я работят. А той вика, ми аз съм сам. Аз съм свикнал си. Се молим, добре. Се молим и за Антонет. А сега и за Вера, тя ми се обади с старията, утре работа, била е на Пловдив при някакъв доктор, който поправя лезени крака, така, така, викам той Бог, ако не ти помогне, викам кой ще е доктор. Та вчера е била там, сега ми се обади утре да ходя, че и сега лекаря я казва, че ще прави така, защото тя не спи, тя още не ляга две години, защото не може, нали, ти видя. И каза, че той доктор и казва, че нещо не знам това, какво е дал, утре ще ми кажа какво да правиме и че така ще направи, за да може тя вече да ляга, защото тя не лежи, още не може да лежи. Да, утре ще види, тя казва подробно. Но... Ние виж как ние ще продължим да се молим, аз съм не записал. Обаче, тя казва, това не иска да го пробва, ама да започне не върху раните, а там където не я боли. И ето това се обади там тая жена, че е пробала и че това работи. Равни части. Разбира се, Бог е жив, нали? Той, който ще е вечери, тя каза, олекна ми, почва, олекна ми, значи е прекратено развитието на болестта и сега трябва да се възстанови. Както за Антонета, прекрати се това демон на коксартроза е напуснал, но когато има проблем, трябва да се възстанови. Лека по лека да се възстанови напълно. Така и при нея, но да го вярва, да не тръгне пак по екстрасенци, защото ти не са определени екстрасенци и не мога да се върши. Не, не ходи. Да, не ходи при нея. Ама какво трябваше аз да правите? Какво трябваше да правите? Какво трябваше да налагате? На равни части. 100 грама морска сол. 100 грама винен оцет. И 100 грама ракия или водка, може би или ракия. Това се смесва и оттам, където е здраво месото, нагоре, не надолу, а нагоре лек масаж. Лек масаж, много лек. Защото те са ми чули, някаква сестра ми чу по телефона и каза, аз бех с това, това състояние, исках да ми режат краката, започнах лека по лека, някой и го каза и сега вика си хода и си тичам и няма проблем. Молила се, но е направила и това, някой е казала. Тя каза, вика, о, това е, това е страшна работа, може ли оцет да дуриш на работа? Нема да страшна работа, над работа. Там, където не има работа. Леко, нагоре, нагоре, за да се вълтвуди краката, да почнат да пулсират вените артерии, капиляри. Ние се молим Господа и цели. До сега тия лекари казваха, краката трябва да се отрежат на колена. Нали така беше? Сега той е казал, не, че трябва да се режат колена. Не. Еми не, ето, виж. Веднага след молитвата нещата се променят. Обаче искам да им говориш, да им кажем за Ставри. Нали го знаете Ставри? На Янко Лъсенко. На Янко Вирчев. Точно така. Него дете. Зете. Да. Янко беше на Сърхто Теренче. В трета градска болница, аз отидах там, че много ме закарам, на дете. И той плаче. Плаче, човекът плаче.
А той работеше с прокарва 6 септември и се познаваме се. Какво бе? Какво става? Абе, мислите ли беше търката? И той вика, мали, моли се ти, и той се моли. Господи, аз не съм най-грешният човек, на който трябва да ме дръжда, да аз съм да моля да се спаси греха, да ми избави ме. Молихме се за Ставре. И Ставре се оправи. Краката му се оправиха, почнаха да работят, вени артери и всичко се оправи. И на сватбата на племенника си играе ръченица. С тия крака играе ръченица. И мина една или две години, те ходиха на доктор Лов. Може да го знаеш. Това ми е Янко. Янко сега ходи в Блага Вестите, като е. На Вирчева е син на павата на Викторович. И минаха 10 години. Зетена се стара на Вирчева. Той е Зетена се стара. Това е Зет на Ама. Мара Вирчева е баба на Викторович. Точно така. И отиват със Янко да разбират някаква стара къща. Някаква наследка на стара къща и почва да я разбират там, са барат куклите и стигат до камъните, но камъните били много едри. И Янко казал на Ставре, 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 ако не беше те Господ изцерил, щеше ли да мъкнеш тия камъни сега? Какво ти беше, какви ти беха каката? И Ставре се обърнал към него и казал, Янко, ти да не си извънземен. Ти откъде знаеш, че Бог ме е целил? Мен Бог не ме е целил. Вика след 2-3 дни го заболеха краката. Спреха да работят артерии и вени, полуха се, отрезаха му един крак, отрезаха му други, още един път от колената и Ставре му. Разбирате ли какво прави човек? Ма няма да стане. Бог те връща от смърт в живот, да не ти реже, аз съм свидетел, съдня, не Бог ще ме изправи. И ще каже, ти ходи ли в трета градска христа, ходи. Каза ли ти ще му режат къна? Каза. Отрезаха ли му къна? Не са. Игра ли Ставре ти ръченица на племенника си, когато се жениш? Игра. И какво стана? Мен Бог не ме е целил. Разбирате? Савка Шинкова, аз съм свидетел същата история. Пълно от рак, лекарите са казали, генерал Шинков командваше ракетни войски в България. Жена му, доктор Шинкова, докторка, се разболява от рак на бедето. Отидахме, живее на кръста, в един блок, живееха с добри джуби. И то на един етаж. И там падаше охрана, послаха ни. Али, казали си. Молихме си за нея. На петия ден, тя лекаря беше казала на мъжените. След пет дена чакай погребение. Тя на петия ден тръгва пеша и отива в правителствената вола. Кой ще докара? Пеша до. Как пеша ще ти че паниш улицата дома? Ти не имаш Белдров. Имам Белдров. Имам. 10 години Савка Шипкова живя с изцерене от Бога. На 10-та година, на датата, в която сме се родили, ме покана мен и сестра. По случай, нали, изцерени. Отидахме ние, седнахме там, помна, че беше проведен към кекс, към мен и сипа, говори за нейното изцерение. Лекарите пак, професорите, срещали сега и към. Али тя е лекар, тя е бъдолешка. Като ме видят, лата дори, еми и стават и чудеса. Еми и стават и чудеса. И стават дума за Покрешки, маршал Покрешки, това летеца, руския летеца, такъв авиатор, летец, го пита в вестник Дума, беше дошъл в България. На какво се дължи вашия успех?
нали, пред цялата война, не знам колко, 50-60 самолета немски е свалил, него не са го сваляли. На какво се дължи вашия успех? И той отговаря във вестника му. Имам една тайна. И тя е, надяваш се на Бога, а ти не грешиш. Няма проблем. Ама това нещо го пише в Библията, Моисей го пише, ако отидеш на война, пази се от грях, надявай се на Бога, ако искаш да се върнеш жив и здрав. Може баба му умерже, дядо му да му е казал и той. И тогава тя казва, а, той идва у нас, вика, тук у нас ето той идва у нас, ядно и пихме с него. Обаче, вика, интелигентно е много така, не е много образован, не е много интелигентен. А викам, колко интелигентен не знам, но повал на Бога. И това е повече от две или три висши образования. Божията мъдрост. Но що е станал маршал, е стигнал до там, сигурно е интелигентен. И какво става? Така ми си дил. На площадката ни изпраща тя на асансьора и изведнъж, Славко Шипко казва, прочем, аз никога не съм била болна от рак. Вижда се стъпи. Слизаме по асансьора надолу и се страбили. Е, не може и двете да се вземе. Професорите викат, стават и чудеса, стават и чудеса и сега никога не съм била болна от рак. Защото на следващото врата са семейство Джугови. Те трябва да чуят, че тя никога не е била болна от рак. И на другия ден или след два дена те имат такива домашни, как се казва, домашни помощници. И ги наричат преступници. Но той е срамота, не? Слободили ги, помощнички. Обажда се нейната помощница и брат Петре, Сапо и го карах по болницата. А рак на чепе. Ама веднага, и в самоталото идох тук и казвам Завка Шипова, която беше изредна от рак на белието, от 10 години беше здрава. Сега рака се е върнал и е поразил черния дроб. Да се молим за изцелението, аз се срамя и там седеш, тя и сега седе. Тя се най каза, късно е, с нощ е починала. С нощ е починала. Връща се рака и унищожава веднага. Разберете го това, не може да се играете на пазарлъци с Бога. Не съм. Защо се страхува? За да чуят добре чуро право и неговите хора, че тя не е. Защото се е разчуло. Разчуло се е за Савка Шипкова, ме пита там на село един партиен функционер. Абе ти там нещо се боли и това е генерал Шипков, началник на ракетни войски е видим, който е началник на ракетни. И той е човек, и той поледува, и той може да умре. Който е на ракетни войски. Защо го казвам? Ако Господ ви изцели, не казвайте. Ако Господ я възстанови, три режат ръката, и тя оздравее верка, и утре каже, еди кой си доктор, еди кой си е кръвсен, ви изцели, върши се бойся. Връща се. Добре, не се моли, вече ми дам време. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти за тази вечер, благодарим ти за това слово, благодарим ти за апостол Павел, благодарим ти за Христа, за твоя народен и мъздумен син, нашия Господ и Спасител Исус. Благодарим ти, Исусе, че търпя верен до край, за да можем и ние да наследиме този вечен живот, да се ползваме от силата и благодата на Святия Дух, където ти казваш, ще отидеш, ще изпросваш, ще изпратяш Святия Дух, който Отца изпожда. Благодарим ти, че си пратил и си кръстил, брат Васил със Святия Дух. Молим и те и други човеци да бъдат кръстени и пълнени със Святия Дух, ще закусят от радостта на усещението на Божията сила и изпълнението на Святия Дух. Господи, ние те молиме, действай ни с откровение, с съновидение,
разкривайки бъдещето на църквите, на България, какво я очаква. Разкривай, Господи, за да бъдем будни и трезвени. И молим те за тия хора, които са с големи нужди. Сега те молим за Васил. Молим те, Боже, да и чериш белите му дробове, да може да тича спокойно. Но ако пуши, дай му усилие да захвърли цигарите. Молим те за Петър с пет инсулта от Плевенското село. Смили се за него, възстанови го, изцени го, върни го от смърт в живот, мощни силници, завърши чудеса и знамения. Молим те за Антуанет, Господи, някаква кучка му излезе от там на ръката. Ръката му, може би, се преуморява и той се преуморява от много работа. Пъти с него и цели ръката му, промисли за неговото царение. Спаси душата му, прости го от греховете, които извърши с тая ръка. Господи, прости греховете му и цели го съвършено. Молим те за Тодор от Бургас. Господи, помилвай това момче, той си отново да дойде тук. Но ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Не се е скъсила ръката ти, четахме в Писая. И ти благославяш и отблизо и отдалече. Докосни си до Тодор и цели го, Господи. Молим те за Ян от Парна, има духовни проблеми. Смили се за това момче. Изпълни го със силата на Святия Дух. Молим те, благослови родителите му, Господи, помилвай и победи ги в пътя на истината. Молим те за Янка, Господи. А разочарована е от някои християни и се е отклонила от църквата и сега има тумор в хипофизата. Не бива да се разочароваме от човеците. Ние от човеците може да се разочароваме, но не и от Тебе, Господи. Затова и дай сили да се върне в църквата, да се върне към Божието Слово и да намери пълно и царени освобождение. Молим за сестра Берки, Господи, благодарим ти, но тя беше оплашена, че ще режат краката, отложени са режането на краката. Възстанови краката и Господи, за да работят артерии, вени, капиляри и да я видим между нас, Господи, царена и спасена, Господи, слава да бъде името ти. Благослови Порогина и цели панкреаса. Молим те за Бойка, защити я, Господи, и бъди с нея. Молим те за Бойка на брат Коста, дъщата и целият дом, и дъщерите, помилвай ги и благослови ги. Молим те за малката Бойка, Боже, помогни да се стабилизира, да се хване на работа. Промисли за подходяща за нея работа и за задобяване, тя иска да си намери друга живота, срещния с подходящ. За нея човек, благодарим ти за брат Стайко, че е между нас. Слава да бъде лимито ти, дай съвършено и царени на краката му. Молим ти за сестра Полина и цели кръста й, изцели я съвършено, дай съвършено здраве. Господи, благослови, помилвай и разреши проблемите ни. Молим те и за Славчо, баща, изцели сърцето му, укрепи здравето му, бъди с брати в това пътуване, не знам дали замина, бъди с него там в тая далечна страна, помагай му и пази го от всяко зло. Господи, мило за сестра Елия. Ето тя преди малко се обади и каза, че след като е намерила разговорите с GSM-ите, равновесието и се е възстановило. Почти още маличко има, но почти се е установило и ние виждаме, че тия разговори вършат порази върху здравето на християните, а когато говори, никой не иска да ви слуша и само когато закъсат, тогава вярва. Молим те да изцелиш и болките и да премахнеш във храма на провода, да се храни нормално. Благослови сестра Петка, да организирай кръвното и благодарим ти за нея, че е по-добре. Молим те за Алилия, Господи, дай жажда и глад, за да може да се храни
нормална жена. Молиме те за сестра Здравка и целиушите, и целиушите, и за Яна, Господи, и заед спасително похранение на Яна, преспи операция на генералите. Молим те, докосни се до нея, и цели генералите, да няма операция. Вярай, знай, Господи, говори на съм Господи, чуй молитвите на майки, чуй молитвите на църквата, Господи, и смири се за нея. Молите за сестра Ивела и сестра Бара и цели ръцете, помилвайте, Господи. Било за брат Димитър от Басейно град, благодарим ти, че болките в кръста са изчезнали. Благослови го, пази го. Той е много радостен за това, че е дълго време те го отръснаха и са имали деца с сино. Ние се молихме тук и той се обади, че тя вече е бременна слава на Бога. Благослови брат Димитър, който е между нас, а е усъвършено освобождени и царени и мирно държателно. Господи, молим ти за красиви, то вече е в Германия, там слагат някакви гипс, картони, помогни му, Господи, и пази го. Благослови брат Димчо, по пътищата, днес пътува с тая лодка, Господи, на негове жив, само се троши гостъци в подводни скали, той не престанува е там. Пази го, помагай му да се завърне жив и здрав. Благослови брат Мортан, Светелина, майка на Светелина и сестра, молите и за другата Светелина, дай и спокойствие и сън. Молите за брат Росен, провести за него, благослови го, благослови за семейство. Молите за брат Долго, лице ли съвършено, черни дроб и премахти всяка болка и страдание. Мило за Мартин и семейството му Париж, пази ги и помагай им. Молим те за сестра Нема, съвършено здраве и царени. Молим те за брат Пламен, съвършено здраве и царени, в ръка душата и тялото. Молим те за Иванко, Господи, сили и дай. Да реши проблема, разбирам много добре, че той е алкохолик, не е за нея, но няма сили да се откачи от него. Помогни, молим те за Ели, за работа и за удомяване. Молим те за Бойка, за Бойко, съпруга на Антония. В много тежко състояние смири си за него милост за Драган, който живее в САЩ, за минале там на печелина сега се разболява от рак на белия дроб. Господи, смири си за Драган. Изцели го и помилвай го. Милост и за Петър, за който съм се молил и те са се събрали с жена му, от сега е нараден, жена му изневерява и те са разделили. Ние те молим и да дадеш мирно от душата му, да го благословиш, да го успокоиш и да спасиш него и съпругата му, да я докажеш на покрани, да не се събуди в окна от това езеро. Господи, сега те молим и за всеки един от нас, за Пантелей на Егото семейство. Радваме се, Господи, че е между нас и сестра Сашка с децата си, благослови ги, Господи, отдувай тези деца. Съвършено здраве и даве, съвършено и чрез изцеление, Господи. Милост, Господи, смири се за брат Пинго, смири се за семейството на сестра Станка и нея самата, какви здраве, печели ти. Благослови сестра Ваня и нейния дом и род, и брат Иво, Небо едно, пази ми, Господи, благослови сестра Емилия и нейната дъщеря. Господи, помилвай ми, моля те за малката Бойка, да дошла ли е тя едва на края. Ние те молим и за дома на брат Иван и сестра Мария.
Smili se za tebe, Gospode, i smili se za sebe. Molim te, smili se za tebe, da nastane mir. Gospode, molim te, za sestra Rosalija i za nejnija dom. I za tebe, miče, Gospode, Kristina, razbrži, Gospode, Gospode, smrti, Gospode. Molim te, Gospode, za Petja, изцели, укладови, колянови, който знае не страта ми душка, как да се ухвата с нея, как да се моли, Господи, и можеш да я върнеш от това в живота, ето и ще е видение за нея, че трябва да внимава петя с устата си, с езика си, Господи, въздържи език и оправдание, за да може да действа Святия Дух в живота и Господи, между нас и Сандра, ние се радваме да я видим жива и здрава всички тия лечения са приключили. Сега те молим и за съвършено възстановяване. Съвършено и целени. Господи, молим те и за брат Дани. Ти си баща на самотни назирачи на вдовици. Бъди с него, подкрепяй го, помагай му. Господи, като благослови всички мои братни сестри, моля ти за моята сестра. Аз ти благодаря от сърце за Румяна, ти и цари от рак вече 30 години. След и царението е жива и здрава. Господи, слава тебе! Доведи до покаяние мъже. Вично, докарай го до покаяние. Притисни го на стената. Говори му на съдобното видение. Облечи го на хитростите му. Молим се и за внука и Тодор, Господи, помогни му да се свести, да се опомни и да се узаконни с тази англичанка. Живее с някоя англичанка, ние те молим, Боже, за тия младежи, не само той, за много младежи в България живеят така. Шанс им дай, Господи, да се узаконят, да се свестят, за да не погинат душите. Смили се за Тодор, то пробвам, че когато беше младеж, той имаше видение, но проведение за те му даваше. Тие, които борци строят сега в България, ще горят в ада, като дойде времето. А той беше дете тогава. Ние те молим и събуди го, възстанови вярата му и всеки му дай да се усърху и стържи. И като го доставам всички люди, не прави го с обидиме грешника, и нормализира и кръвното, и за хвята, и сили ми давай, Господи, да мога да хода и да тичам благодарени на тая възраст, 72 години. Господи, ги даваш сили и да стоя по 3-4 часа прав. Благодарени, Господи, пази ме, обхвати всички, когато пътувам. Пази ме, обложи брате, обложи Христи, обтанци Христи. Господи, пази ме и пази всички Твои люди. Благослови ни, помилувай ни, сега видим от сърце на сърце. Молим си, Господи, и за сестра весела, благословия и за младеж, който е с нея. Размажи Господи от лукавия и цели майки дай съвършено здраве. Молим се за сестра Цветанка. Мило се Васил Господи и цели го нормализирай и е мета му. Да бъде в нормите според нашите норми, за да не се притеснява. Господи, благослови се всеки един от нас. Сега се молим и церави, премахвай и дълбодия. Церави, възстановявай зрение. Възстановявай слух. Церави, бели дробове. Церави, черни дробове. Церави, злочки. Церави, пасти раси. Церави, и премахвай язви, гастрити, колити. Церави, ДНА и генетали. Церави, простати и злъзни. Цели краката да стави до Господи. Церави, кости стави. Махвай всяка болка и всяко страдание. Съвършено и цели на здраво лина и цели краката.
krste i da nema niti Boga. Gospode, pomiluj i slava Tebe, okolo Te Božje zemlje, iscelije, Gospode, za Bož da se hrani na malu. Slava da bade njega to Ti. Gospode, pomiluj i i sega všetki zajedno želajme Ti se pomolim iz molitvata spravenu Tvoja Siti i Rudiju da se molim. Nikako se molim i da kastame. Oče naš, kome Ti si ima ne zrata, da se svijati ime to Tvoje, da dojde carstvo to Tvoje, da dojde volje to Tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljaba naš nasušnji, daj mu nam dnes, i prostinje dolgo naši, kako i nije proštavame na naše dolgnici. I ne bio već bez priskušenja, no izbavi nas od pokaja, zašto je Tvoje zasluga i sila nas i slava nas. Veki vekov, amin. Ja kako pobedim Bog bez sveća žita, u resu na nebeni zemlja, da si čukovit u njegovim, i pobedim Gospod Isus Hristos, Sinja Božija, Egiptorovnija, koja je u tene tu cala, predi si čitveno kore. Svetina od svetina, Bog istine, Bog istine, proveren, nesetvoren, tegim suca šte suca, iže se porod svičko je stano, i koji zavrju našu percepciju, i zavrju našu srstvenje, sve se kojeg zavrata, i sigurno dobi ljudi da spokatiš, i tebe je vjerujem, i sanju tebe, i tebe je razno za nas, pripomte ljubavata, i strada, i tebe uvrema, i vaskrasno v tretje dnec pored pisanja, i se vaskresno nebesava, i si ljub jasno uca, i tak će tvoje se slava, da sveti živi i mrtvi i carstvo tu nešćenju na kraju. I druga se stjela, Gospoda, živog rašte, koji to utuca i sožda, u muci spoklani i u slavi, na razu su zaistisnjena, i koji to u Božoviću će se prosti, te na sada, sredse, i spogljavamo je mnogo kreštenje za opuštavljanje na prirode. Štjaka u vas kreštenje nam vratite i život u kojoj vlastište reka. Amin. Štjaka, pogledo, sjetite me i spavču budite na prirode. Когато се моли да бъдат кръстени със Святия Дух, тези, които са посетени от Него на един огромен огън. Само чакам готово да го поискаме. Не може да си лапсам свидетел на тия брати и сестри баптисти. Ами ако иска Господ да ни кръсти, ние не смееме да се молим. Няма да ви кръсти, защото пише. Ще даде Святия Дух на уния, които искат. Които не искат Него да са. За Антуанет. Антуанет, слушай. Виждам един свещеник с черно расо и с черно килимо. Призване да служи на Бога. Призване, колко чути откровение му се дава. Това е трети път, това къде се казва. А? За трети път се казва също. Това призовава го Господ. Откъде го върна ти знаеш? Откъде го върна? Кори, вашата от смъртва, жил, искат да са ли свидетели, да му служим, да
свидетелстваме за. За Янка, която отклонила от църквата, виждам една жена с народна носия, с червен на кърпа на главата. Еми, не знам къде се отклонила. Като се обадам, че ви кажа. За бойка, първата бойка, сигурно е голямата бойка. Значи, строени войници в зелени униформи с зелени каски на главата държат пушки с ножове, но пушките са напред, надолу към земята. Еми, пазят ангелите да не се притесняват. А ви ги правят. За Елия в далечината виждам една жена с дълга бяла рокля и с една шапка, от която излизат едни нишки така. Дълги нишки излизат от шапката и увисват надолу. Една куша рече. Бяла ли беше? За Яна операция на гениталиите виждаме едно улично кафяво куче, средна големина. Ами, не знам. За бременна. Не обича да кафя. За бременната жена виждаме едно момиче държи бебе в ръце. А, ще бъде момиче. В бели дрешки бели. Не, сигурно иска да е момиче, ама да е го. За брат Пламен го виждам да играе по рок. За... Кой е след Пламен? Значи ще оздравееш. За Бойко, който е в тежко състояние, виждам един мъж, който купае с кирка. Млад мъж, момче. Ай, може да работи, той е млад. Ама зависи какво купае. Така. За разделените семейства да си спомнят първата любов. Ами да си спомнят. Ама първата любов към Бога, а не към Исус. И тогава се може да чини свърши. Защото това, че първата любов може да е била друга нека. Първата любов е най-силна. За брат Иван и сестра Мария, за мир в дома, за съжаление чувам, няма мир за нечестивите. Не знам какво правите там с тия, с термел, обаче нещо има никакво нечестие. За твоята племеница Румяна и Михаил, виждам един блестящ златен кръст. Осветен и блести. Ай, може да се помни. Той, Пучо, аз ще се покая 5 минути преди смъртта. А вика, Пучо, не може да знаеш, когато ти остава 5 минути. Сега се покая. Защо ми е дал Господ? Защо не правил виното, бе? Защо не правил войските? Нали да пиеме, да ядеме, да се веселим? Обаче сънувал съм. Сънувал съм. Разказвам ви, като отдавна беше, 30 години. Сънувал съм, че Исус Христос говори на едни хора. И говори нещо така и той минава по край. Някой каза, сега за мен аз, сега Исус Христос, сега слушам друг път. И продължим по пътя, като вървял така по пътя, го среща едно чудовище, страшно чудовище. Елай,
и като почне да бегам, обаче краката, нали, но са да знаете, но ще се да бегам, не върви. И тогава и викал, Исусе, помогни ми! Така да му се оправи, той стигнал там и поведи човека. И сега ви казвам, сестра, карам, карам, ще стигне до там. До там ще стигне. Като се молим за него, човек, няма да се върна. И кой изповядва и това няма бе, за Бога всичко е лесно. Ей, Тимчо, баща му, абе, няма да ти не знаеш кой е баща ми, няма да повярвам. Няма да повярвам, а това е ти ръжи, върви си там, карай с Германа, поглежда до него в кабината на някакъв плащ. Човек. Кой ми ги ти тук, бе? Откъде си ми ти, бе? И казва, обръща се пак него. Кажи на род Петър да годи, отидаме в сервизи там. Господи, помилой! Ето, нали е много кораб. Кораб като Господ му привлече, оправя се. Така на техния си, този, който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има вратите на Адаме. Ама казваме, по-добре, вратите са отворени пред тебе на Адаме. Знам. Той знам. Знам, че ми къде е това. Така, за тебе те виждам в една каруца с тия големите дървените колела. Обаче грее слънце, обаче се облечен в черен балтон с черна шапка на глава. Черно бълбе, не знам. Има са римските тия. Това ми идва като от римските с такива колена дървени, а не вече воюл, а не знам какво правят. Черен костюм и кога беше черен шар. Ай, да, символа на вярата е най-икона на Исус Христос. Символа на вярата. Друг, някой има ли нещо? Ако нема, за твърдото истина. Моля? За твърдото истина аз го разбирам. За твърдото истина аз го разбирам. За твърдото, дето видя, за мен. Аз го разбирам. За мен. Радва се, просувай. Просувай, радвай. Хорото не е редно. Християните ти крах ръченица, но еко път се радва. А, може би да означава, че трябва да се видиш повече. Едно хоро, дето не го искам. Едно хоро, дето не го искам. Не го искаш. А той в друг смисъл го възприема. Да. Когато беше в молитвата Господ да разкрива бъдещето на църквите, да. Тъмен, много тъмен фон, като нощно време. Обаче една дъга, такава светлина, все едно дъждовална машина, когато пръска, как се получава струя такава и надолу ръси светлина. Да. Но така в цялото пространство, което се вижда като небе, като небесно, тази част е така малка, не е голяма. Е, дава светлина Господ на църквите, но малко. Е, защо? Защото не искам. Защото трябва да се молим за повече бъдещето. Бъдещето на църквите, да. И тук пак от Бургас момчето, което е Тодо. Да. Един стол върху него, като тестета карти. Както е, вижда се, даже не са пълни, леко така смачкани и се вижда, че не е изпълнато до края вътре подреждането, но не разбрах дали са карти или са пари, защото така стоят с този размер, доста по стола бяха е така много, е както е се едно такъв стол, доста подредени едно върху друго. Ами може и вися, те казаха, че така той е... Нещо хазарта ли се е взето? Не, не. Там на морето са го съчнали няколко души и са извадили пистолета срещу него. И са казали, давай пари.
А той не е имал пари, имал само 4 лева. Той ми е дал 4 лева, те са му казали, отиваш дома и носиш пари. И той се е прибрал и не им е залесал парите. Сега го е страх да не го гръбна тия. Няма да го гръбна, няма страха. Явно, че за пари сигурно става. А е възможно и той да е вземал пари, па след това той, майка му казва това, ама да ли е така? Ако има нещо, ако е вземал, трябва да се освободи от това. С голяма лихва, да ли има такива за... И не ги е върнал, от там може да идва страх. Брат Иван, семейството, тенен циферблат върху дървена ламперия. Нали, основата някъде има часовници по учебнотения такива върху ламперията директно. Само че тук самия циферблат е направен така, че се вижда, че е кръгло. С друг формир сякаш. И в една част един сектор като 12 без нещо, без 10 примерно, е друг там фурнир, различен. А няма, не видях стрелки, обаче в този сектор така е различен. Е, като пастира. Промяваш в последните 10 минути. Е, не 10 минути, има последния период. Не, 5 минути може да означава. 5 години да речем, ама все пак Господ ми дава шанс. Дава ми време. Какъв шанс ми дава и какво време ми дава? Тя се е вложила реди в ръцете, не съм спала цяла нощ. Два съм на моя пол. Оттам не спитват и ние сте в болното. Тук окото е потекло, не прекъсна, по се бие, не прекъсна, се хапа. Тя е прекъсна, не прекъсна. Какво се прави сега с нея? Цял ден крещи, цял ден вика, отвед ми и получени. Ама да ли беше и във психиатрите? Какво стана? И чакай, остави да го беше ми вече война. Не мога се спи, не мога се чекай. Няма да се бачи. Кажи, стари. Да моля, който отец, на баща ми спори върху чест. Няма значение името сега не мога да се че това. Преди ти много години на изтребител, като военен летец и се пенсионира като майор. Може би в запаса или в изпълнително. След това лети много години в гражданска авиация. Обаче, е отстранен от тези, които са към корпуса на другарите от Мържевци. И по тази причина губи много пари, които са брани на тук са доста пари. Да се молим за него, аз съм им приятел и за съпругата съм им приятел. За Лазарус, там където пише, тя ми взема, че го разпочат, че го пропусна и го слуша. Така че и да е знака, не вярва, да не вярва, а следващия път, че се молиме, защото времето открил, поре да се молим. По време на символа на вяра, си помисли за Димитър Цонев и за процеси такива мозъчни и така. И усетих натиск, силен натиск, така ма среща върху глава. А е ми може да го слушам. Да учи, да го знаеш. Може кога ще се си дава. Кога ще? Димитър Цонев. Сериозно? Да, мен е искра. Преди часове, някъде може би проявате някакъде. Да, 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 да. Абе, иначе той се струваше, че беше реален. За разлика от това е мой проявил с тия интервюта. Ами, дано, той е извикнал било тук. Дано да е извикнал. Обаче, ако чувстваш натиск, не е добре.
възможно е, когато мислите за него, да усетите натиск, да усетите някакъв тик или нещо друго, да знаете, че този човек е околтиц или върши нещо околто и затова чувствате натиск върху ръка. Затова ние говорим и главен Евраам. Дали вярва този човек, питайте го, като го предлага, се моля го за това помните го и царина, от това, което истите и не вярва, не го но ние мога да се молим, понеже пише за всички човеци, Бог да го докара да покаяне. Повече не се молете, защото ние по този начин